Здравейте! Добре дошли на моето презентиране. Сега ще чуете една информация, която може завинаги да промени живота ви. И тя е за тези от вас, които искат да променят живота си и търсят възможности. За тези, които не се примиряват с постигнатото. Ако имате достъп до интернет, компютър и мишка, 7-10 часа свободно време в седмицата и ви интересува възможността да заработите пари от дома си без продажби, моля внимателно послушайте цялата информация, за да можете да се възползвате максимално бързо от тази предоставена възможност. Заповядайте на конференциите ни в интернет, на които ще ви запознаем с нашия бизнес проект и ще разберете каква информация трябва да придвижвате през мрежата. Хората, получаващи тази информация от вас, се свързват с компанията чрез вашия уебсайт, предоставен ви напълно безплатно. И за тази работа компанията е готова да ви плати щедро. Ние всички сме в началото на абсолютно нов бизнес. Вие сте от първите получаващи тази информация. И хиляди хора ще научат за тази невероятна възможност след вас. Необходимо е да осъзнаем, че икономическият модел, който познаваме, вече не работи и всеки, който счита това за невярно, ще се остане беден и зависим. Големите корпорации уволняват десетки хиляди свои работници и служители. Технологиите заменят ежегодно половин милион работни места. Същевременно интернет всеки ден ни дава безброй много възможности. Възможностите, които предоставя уникалната система Multilevel Marketing, рязко се отличават от познатите ни форми на водене на бизнес. Тази система обуславя персоналните интереси на всеки един, предоставяйки равни права и равни възможности. Помислете се колко са справедливите неща в живота. Това наистина е един законен и легален бизнес. А тайната на финансовата независимост е да работите за себе си, а не за някой друг. Тук всички стартираме по един и същи начин. Имаме еднаква програма на заплащане, необходими знания и опит споделени от най-добрите в тази индустрия, от нашите лидери. Имаме система на поддържане, водене на бизнеса чрез виртуален офис от специалисти, на които компанията плаща. За да се възползваме максимално от предимствата на мрежовата индустрия, е необходимо да споделяме информация с много хора. Винаги ще има хора с отворени умове, които търсят нови възможности, нови идеи. Те са нашите хора. По този начин можете да постигнете високи, активни и пасивни доходи. Предполагам, чували сте мисълта, че е по-добре да се използва 1% от потенциала на 100 човека, отколкото да се използва 100% от своя собствен потенциал. Тук, разбира се, няма ограничения за доходите, а винаги има много неща, към които се стреми всеки. Присъединявайки се към екипа ми, вие получавате право да строите бизнес, носещ активен и пасивен доход. Предоставим се възможност да работите в американска компания, независимо от коя точка на света се намирате. Дали ще използвате възможността за допълнителен доход или професионално ще се занимавате с финансовото си благополучие, зависи само и единствено от вас. Предстои ви работа, която не изисква особени усилия. Схемата е проста. Да придвижвате информацията през интернет или в реалността, или съчетавайки ги. Ние ще ви научим как. За тази работа компанията щедро ще ви плати чрез 8 работещи в синхрон програми. След стартирането, вие получавате безплатно персонален код като партньор на компанията, 6 персонални уебсайта с вашето име, персонален уебсайт със собствен онлайн офис с пълна информация за вашия бизнес, виртуална конферентна зала, обучение по бизнес на народен език, пълна подкрепа от компанията и спонсорската линия, възможност бързо да изградите международен бизнес. Знаете, че интернет няма граници. Не знам дали разбрахте до момента, но вие имате наистина гарантиран шанс да създадете своя империя от богатство. От вас може да започне династия на свободни и на богати хора, защото времето работи за вас. Вие научавате за това преди хиляди други хора. Вие сте при правилната компания, в правилното време, при правилния продукт и имате най-правилните причини да бъдете тук. Да бъдете здрави и финансово независими. Това е лесно. Това може да го прави всеки. Да информирате своите роднини, познати, също и непознати хора чрез рекламни средства, обяви
и така нататък. Ние имаме инструментите да ви научим как да бъдете възможно най-ефективни. Заинтересованите чрез вашия уебсайт взимат пакет от компанията и получават същите права като вас. Следването на системата за дубликация гарантира бърз успех. Сега е този изключителен момент от времето, когато точно днес вие можете да се окажете в компания, която е осъдена да бъде велика. Защото ние имаме уникален продукт, който е необходим на всеки на земята. Всеки има изключителното право на този продукт. Компенсационен план, щедро възнаграждаващ за правилна работа. Система от тренинги, конференции и инфраструктура. Всичко, което ви е необходимо сега, това е да вземете правилното решение. Вие решавате да направите крачка напред или да останете на същото място. Ще строите ли с нас твоето бъдеще или само ще мечтаете за него? Но никога повече не казвайте, че не сте получавали шансове в живота си, ако сте за бъдещето си. Добре дошли в моя екип. Ще дам най-доброто от себе си, за да ви изберете като професионалист. Правете днес това, което другите не правят, и утре ще имате това, което другите нямат. Ние сме компания от пета категория и нашата програма е в съзвучие с абсолютно всяка компания и не създава конкуренция. Това е една великолепна допълнителна възможност за всички преживици. Компанията, с която вие се сътрудничите, оказва огромно влияние на това, колко ще печелите и дали ще сте миньори или рок-звезди. На пазара познаваме 5 различни категории компании, предлагащи бизнес възможности. Компании ракети. Това могат да бъдат финансови пирамиди, писма в почтите, обучаващи програми и други схеми, които са създадени само за да движат парите към върха на пирамидата и да преминават от един джоб в друг. Но поради ниска финансова култура, много хора бъркат MLM с финансова пирамида. Компании Стара гвардия. Това са компании, които са минали вече милиони стокооборот. Когато компанията остарее и излезе с стабилен разпродажби, възможността да се печели добре вече е иллюзия, а за пасивен доход не можем да говорим. Компании с хранителни добавки, чието презентации се превръщат в медицински семинар. Обикновеният човек не разбира как може да прави този бизнес, а това не съответства на нашата формула. Единственият начин да се увеличат колебелите е да се отварят нови пазари. Компании за амбулантни търговци. Компании, организиращи партията с цел продажби, застрахователни компании, телекомуникационни програми. Това са компании, занимаващи се с директни продажби, но 90% от хората не искат да продават и няма да се захванат с подобна работа. А 10% това са малко хора. Такава компания не може да създаде истинска дубликация, защото тя не съответства на критериите за пасивен доход. Необходимо ви е да намерите компания от пета категория, която е в своя ранен стадий на развитие, в своя експоненциален ръст. По какви критерии трябва да изберете такава компания? Продукт, подходящ за мрежов маркетинг. Компанията трябва да предлага такъв продукт, който е уникален, ексклюзивен. Вие не искате да се продава на всеки ъгъл или във всеки магазин. Той трябва да бъде бързо изразходваем, жизнено необходим винаги и на всеки. Неизразходваемите ежедневието продукти лошо работят на ТНЛ. Продуктът трябва да е лесно разбираем за большинството хора. План на възнаграждение, компенсационен план. Най-важната част от плана това е кумулативния бонус. Формулата на богатството се започва с създаването на голяма група от хора, вършещи няколко прости действия в продължение на дълъг период от време. Истинска дупликация. Идеята на MLM е правилно мултиплициране. Посетете конференциите в интернет. Запознайте се с новия цивилизован бизнес без продажби. Сега заимаме пазарна ниша. Използвайте се от тази информация разумно. Всеки ден няма да получавате такива шансове. Всичко е във вашите ръце. Имаме 3 вида бизнес с перспектива в 21 век. MLM бизнесът, интернет бизнесът и информационният бизнес. Ако днес бизнесът и не е в интернет, просто нямаш бизнес. А ние сме всичко това. Посетете конференциите ни и направете правилния избор. Благодаря ви много, че изслушахте цялото ми презентиране.